Господин председател, по време на вашето посещение в Киев се случи нещо, за което ние научаваме единствено от новинарските сводки – въздушна ракетна атака. Тя ви принуди цялата българска делегация да потърсите убежище. Какво е усещането да бъдете под обстрел, при това нетренировачен, въпреки че се намирате далеч от фронта? Киев живее така вече 2 години. Ние бяхме запознати с действията в такива случаи, така че не беше нещо извънредно или нещо изненадващо. Сирените за тревога, както и последващото действие, това, че бяхме отведени в бомбоубежището на хотела, заедно с други гости на хотела, сред които има много жени, много деца. Хората приемат това нещо спокойно. За съжаление, децата растат вече в тази атмосфера, играеха си на военни игри, но така преминава тяхното детство. Така че за нас това беше нещо предсказуемо. По-скоро лично мен ме изненада това търпение, което се четеше в лицата на украинците. Т.е. те приемат всички лишения, всички болки и проблеми на войната с ясната увереност, че каузата им е справедлива. Как според вас тази визита в Киев допринася към двустранните отношения между двете страни, при положение, че България все още няма посланик в Киев, в Украина? На мен, доколкото ми е известно, има определен посланник, няма указ за неговото назначаване. Имаме шарже д'афер, който много съвестно и компетентно си свършва работата. Нашата визита е показателна и за това нещо. Що се отнася до двустранните отношения, ние в момента, извън всички актове, решения и действия в подкрепа на правителството на народа на Украина, което сме демонстрирали със 7 решения на Народното събрание, партнираме и в такива мирновременни области, като енергетиката, това е предоставените възмездно реактори за изграждането на новите реактори, новите ядрени мощности на Украина, конверсията на ядреното гориво в България от руско на Westinghouse горивото, така че ние си сътрудничим и това беше подчертано и в разговорите ни с правителството. Вие бяхте посрещнати в залата на Върховната Рада, украинския парламент, с развети и знамена, а по време на вашето изказване, на вашата реч, буквално бяхте прекъсвани нееднократно с ръкопляскания на крака. Това е много силен жест. Очаквахте ли толкова топло, толкова приятелско посрещане и приветствия на фона на вътрешното разделение в България сред българските граждани, сред нашето общество, по отношение на оценката на войната на Русия срещу Украина? Аз мисля, че няма разделение на нашето общество. По-скоро има злонамерено действие на хибридната пропаганда, която цели да демонстрира, че отношението към руския народ във войната е идентично с отношението към режима в Кремъл. В този смисъл за нас е изключително важно да се знае, че имперския нагон, който доведе до тази война в Европа, трябва да бъде своевременно спрян и това е единният отговор на Европа и на евроатлантическата общност. А иначе свидетелство за нашата ясна позиция, позицията на мнозинството в българския парламент, беше начинът, по който бяхме посрещнати в украинския парламент. И това е свидетелство за това, че когато си на страната на справедливата кауза, получаваш винаги онова доверие, което е гаранция за близките отношения между приятелските народи. Украина е под обстрел. В това число обстрелва се и цивилна инфраструктура. Вие сами се убедихте в това. Може ли да бъде преодоляно това разделение на нашето общество по отношение на оценката на войната на Русия срещу Украина след тази ваша визита в Киев? Надявам се българите да разберат, че Киев не е фронтовата линия. Киев е един град, в който живеят обикновени хора, голям град. За съжаление, една от целите на това поразяване с всички възможни средства, преки попадения, балистични ракети,
и други цели, от една страна разбиването на гражданската, на цивилната инфраструктура, на енергийната инфраструктура и в крайна сметка цели обезлюдяването на града и на големи територии и големите миграционни процеси, които целят обезлюдяването на тия райони. Но това, което наблюдаваме, е, че много бързо украинците успяват да възстановят своя нормален ритъм на работа и да живеят колкото се може по-нормално от това, което тия обстоятелства предполагат. В България в момента тече поредния шпионски скандал. Служител на Главната дирекция за борба с организираната престъпност предава данни на руснаците. Възможно ли е да бъде даден отговор на въпроса дали Русия ни е приятел или неприятел? За мен това не е скандал, а това е част от процеса на изчистване на службите от зловредното влияние на страни, които не са в списъка на приятелските. И един въпрос от вътрешната политика. Кирил Петков днес каза, че няма пример по света за съвместяване на премиерския пост с поста на външния министър. По тази причина Продължаваме промяната и Демократична България настояват госпожа Габриел, Мария Габриел, да бъде премиер, а господин Денков да стане вице-премиер и външен министър. Вие, като в момента действащ сегашен председател на Народното събрание, как гледате на това тяхно искане? Кой според вас трябва да бъде министър, външен министър след ротацията? Днеска много ясно беше казан каква е позицията на ГЕРБ-СДС за това, че и по споразумението с Продължаваме промяната Демократична България при ротацията Мария Габриел е министър-председател и министър на външните работи. Аз не знам доколко изследва на световната практика в това, което е казал господин Петков, но в българската историческа традиция аз се сещам поне за трима министър-председатели, които са били външни министри, като започнем от Александър Стамболийски, минем през Любен Беров и в по-новата история Марин Райков. Така че това не е чуждо на българската правителство на структура и на политическите решения в този смисъл. Още повече, че министър-председателя, който осъществява координация в дейността на кабинета, който осъществява основната външно-политическа дейност и съвместяването с функциите на външният министър е една добра симбиоза в упражняването на тези правомощия, особено в тази ситуация. Особено в ситуацията, в която без да има ротационен принцип, ние за първи път правим такъв процес и затова изпълнението на ангажиментите, които са предварително поети в споразумение и в програма за управление, е гаранция този път да е успешен. Това беше разговора ми, интервюто с председателя на българския парламент, веднага след или по време на неговата визита, заедно с негови колеги парламентаристи в столицата на Украина, в Киев и речта, която той произнесе в Украинската върховна рада, в Украинския парламент. Приключваме за днес. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Още веднъж ще ви подсетя, ще ви предложа да изгледате, ако искате, и самата реч. Тя е в канала на Контракоментар, точно преди това видео. И за днес се разделяме. Ще се видим утре с поредния гост и събеседник в Контракоментар. Това беше всичко. Благодаря ви за подкрепата. Благодаря ви за това, че сме заедно. Подкрепата може да бъде оказана по време на живото излъчване с опцията Super Chat, ако гледате на запис с опцията Super Thanks или просто всеки един от начините, които съм изброил в описанието към това и всяко друго видео. И разбира се, съм благодарен и на моите приятели от Културния център G8. Това е място за независимо европейско кино. Техният уебсайт е gacinema.com. Може да го разгледате, да си изберете някои от филмите, които те показват и разбира се, ще бъдете добре дошли и приятелски посрещнати в киносалоните на Културния център G8. Намират се на улица Гласно номер 8 в София, а техният уебсайт е gacinema.com. Контракоментар може да бъде гледан и в програмата на телевизията ВНТ, както и в тази телевизия с национално покритие, разбира се, както и в мрежата на Netera и Elemental TV за българите по цял свят.
Но естествената страна на контракоментар ще остане YouTube, там където сме всяка вечер с вас и с моите събеседници. А утре мой гост и събеседник ще бъде Крис Караджов. С него ще говорим за визитата на журналиста Тъкър Карсън в Русия и неговото интервю с планирано и надявам се ще можем всички ние да го видим с руския президент Владимир Владимирович Путин. Това беше всичко за днес. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Пожелавам всичко най-добро. Лека вечер и късмет!